Здравейте, приятели! Как сте инфлуенсъри? Знаете ли, че всеки, който има Facebook акаунт, всеки, който има Gmail акаунт и всеки, който има модерен смартфон, е няколко процента инфлуенсър? Защото вие използвате част от тези платформи, но ги използвате само за забавления, а не да започнете да се научите на нещо полезно и да започнете да работите, да използвате тези мощни ресурси, за да печелите и допълнителни доходи. Върнете се 15-20 години назад и ще си спомните много добре колко ограничено мислене сме имали хората. Колко трудно преди е било човек да започне нова работа. Нямали сме телефони, само заможните хора са имали телефони с бутони. Трябвало е да отиваме до почтата. Аз лично нямах телефон. Отивах до почтата да си намеря работа, да звъня на телефони, на обяви. Се работа от обяви. И така отивах и кандидатствах и работих на някаква работа. Тогава хората са били с много по-ограничено мислене и много по-незнаещи. Сега хората са много по-интелигентни и много повече знаят. Само в 2024 година никога не сме си мислили, че светът ще бъде толкова достъпен. Вие сега за по-малко от 5 минути може да си направите резервация за самолетен билет, може да си направите резервация за някакво специално мероприятие за няколко минути, може да си купите дори автомобил за няколко минути, може да споръчате такси от комфорта на вашия дом. Но има и хора, които използват интернет, инструмента и технологиите в 21 век, за да работят. И това са хора, които искат да се развиват, хора, които използват тези ресурси, които са толкова мощни, че без тези ресурси в днешно време няма как бизнесите да правят продажби, няма как бизнесите да достигнат такива върхове, каквито са в момента. Дори Амазон няма как да работи без интернет технологии. Затова ще ви кажа няколко причини защо хората предпочитат да работят онлайн. В България работят около 10% онлайн или около 400 000 българи. По-малкият процент работят и са завършили специално училище като IT специалисти, поддръжка на софтуери, поддръжка на големи бизнеси, киберсигурност от интернет атаки и по-големия процент избират професия, която е свободна, която не се изисква образование, която не се изисква специални умения. Само 200 000 от тях работят мултилевел маркетинг, мрежов маркетинг. Но нека ви кажа няколко причини защо хората избират да работят онлайн. На първо място, да работиш онлайн ви спестява време и пари. Няма нужда да ходите до офис, няма нужда да плащате за транспорт. Всичко става в домашни условия или от място, което на вас ви харесва. На второ място, гъвкавост. Можете да организирате вашия ден според вашите лични нужди и според вашите предпочитания. На трето място, по-добър баланс между работа и личен живот. Много хора избират да работят онлайн, защото имат повече време за семейството и имат повече време за техните ангажименти. Номер 4. Работа в домашни условия може да бъде по-комфортна и по-удобна. Ето за това също хората избират да работят от вкъщи. Номер 5. Много хора намират, че са по-продуктивни, когато работят в позната и комфортна за тях среда. Търсиш ли източник на допълнителни доходи? Или може би мислиш дългосрочно и търсиш кариера, успехи, развитие, позитивна среда. Мислиш дългосрочно, което е добре. Сега не се налага да учиш няколко години, да ходиш да плащаш за университет, за да работиш инфлуенсър. Просто трябва да попълниш формата, която е в коментарите във Facebook. Ако ме гледаш от TikTok, може да се свържеш с мен директно. Аз бях Иван Пенчев. Очаквам ви!